всички термини са някак си топли, някак си ограни от някаква светлина и такива, които не изключват, а по-скоро включват все повече и повече елементи от себе си. За да може да се формулира такъв език, който не е по правилното ключе, който не е език на омразата. Да бъде създаден такъв език, и той е създаден, който да не е трудно да изразява омраза, негодование, горделивост, греховност. И лесно да изразява това, че светлостта и света могат да бъдат заедно. Могат да бъдат след. Ако има такава устойчивост в България и български език, точно поради това единство на светското и духовното, тя се добива. То е до голяма степен призоваване на сакралното и на Бог, когато говорим за благодатта, за богословието, сътворението. Една чудесна... Първо, освен проблема с науката, че тя се превръща в епистемия, в някакво знание, което е все повече и повече обезчовечено, на някакво знание, за неща, които не са вътре в интимния ни свят. Друг проблем в постмодернизма на западното изкуство, западния свят е проблема с това какво е изкуство. И наистина, Древна Гърция, Платон чудесно го определя като техне. Изкуството е техне. Изкуството е занят. Майсторство, умение, пинис, да можеш да направиш нещо от някакви материални неща. То трябва да има материален израз това изкуство. Както изкуство без материален израз. Материалните неща го носят, материалните неща го правят. Освен това, то трябва да бъде включено в някакви социални такива материални, някакви взаимоотношения, такива и така нататък. Изкуство, знаем, много хубаво нещо, обаче все пак е техне. Някакъв арц, някакъв самоят, е много хубаво. Нещо, което може да се покаже, е много хубаво. И български има език творчество. Нещо, което в западните езици се появява много късно тази тема за сътворение, за креация, и тя е свързана с Бога. Тя е запазена за Бога. Ние можем да кажем, че човек е сътворец на света си, или на смисъла си. Сътворец, обаче, не го изобретява като чувърка някакви неща или прави някакви неща върху платно. Той е сътворец на смисъла си благодарение на езика. Сигурно е, че първото изречение на български език, това е възможно начин на това, начало без слово, или пък изкони без слово. Това е първото изречение на български език. Началото беше слово. И в западните езици това слово ние го определяме с думата логос, която първоначално значи изказване. Това е, може би, една от най-важните философски думи. Всички науки да се обяснят, че са... Голяма част от науките да се обяснят, че са много важни, използват думата логос. Тя е хубава дума за слово, но това ми харесва много думата местословие, която съществува и е съвсем забравена. Местословие е едновременно мястото, на което определено изказване може да бъде казано, свещения ред на словото и начина, по който едно нещо може да бъде споделено, така че да бъде част от някаква общност. Местословие, т.е. някаква определена задушевна беседа. Това като алтернатива на думата логос. Какво е логоса? Истината, където се открива на Хераклит Великия или на Плотин Великия. Какво е местословието? Истината, която се споделя, не се открива на един, а се открива в беседата, в общността, в споделеното общуване. Но също притежава този свещен съвършен ред на словото. Така че, всъщност, първоначално думата конференция означава същото нещо. Означава даряване, да дариш на някакво слово.
и ти даряваш словото си, така че да можеш да го споделиш. За момент, нали, когато това споделяне на словото се случва, хората са скрепени в едно, те са вътре в словието, и всъщност да сподели словото си някой, този дар, който най-добрият дар, който може да занесеш на някой. Направо. Според мен, надявам се, за мен поне, надявам се за вас, да е точно това, което се случва. Благодаря.